Когато казвам, че работя онлайн, какво всъщност означава това? Страни често се виждат само телефонът, лаптопът и публикациите. Но голяма част от работата ми е учене, пробване и коригиране. Когато създавам съдържание, вече не мисля само какво да публикувам. Разговарям с хора. Понякога човек просто пита, обменяме информация и всеки решава в своето време. Има и неща, които почти никой не вижда. Нещо не се получава, променям го и опитвам отново. Точно тези малки действия са голяма част от ежедневната работа. Затова за мен онлайн работата никога не е била просто да чакам нещо да се случи. Този начин на работа има повече смисъл за жена с опит, която е готова да учи и сама да определя как да се развива. Това е част от моето как работи на практика. Следващият път ще ти покажа първите стъпки.